Оп. Здравейте, приятели! Днеска успях да изтегля World of the Tanks, само че не оригиналната, за жалост, ами World of the Tanks Blitz. Съжалявам, че малко се чуват разни звуци, но просто си нямам още студио, както и да е. Ако искате да подкрепите канала ми, може да се абонирате, да харесате видеоклипа и също да ударите камбанката, ви известява всеки ден, когато направя нов клип. Днеска сме с проточната линия в Европа на World of the Tanks Blitz. Само че няма да бъдем така с всичките, ами ще сме... И аз пък какво ще сме? Ще вървим по проточната линия на Швеция. Тоест ще вземем STVR M42 тези видеоклипове и след това тръгваме. Добре, с тях сме го водили, нека да започваме. О, не, има един много силен танк. Хора, в този клип ще участва, не, той не е опасен. Нека започваме. Взимаме си противобоен снаряд и гледаме в... Чакайте, съжалявам, че винаги ми излиза така нещо, чакайте. Там има един танк. Мен ме интересува къде са по-опасните 5 левела, защото аз съм 4. Оп, А20. Те го избиха. Имам идея, щом ще ги снайпам. Близ. Ма той има колкото кръв като мене. Кръв, а пък е 5 левел. 610 яс. Трябва да убием този, защото е много силен. Аморак, окей. Обърна се срещу този отборник там долу. Стрел крик става. То танк е много добър. Трябва да го бием, няма как. Добре направен рикошет. Трябва да го убием, няма как. Там има един. Здравей. Трябва сега да им направим една опасна тръг. Така, опа, земята без диска. Вижте го, той е на хален смисъл. По-силен от мен, ама е на хален. Смисъл, идвай продължава, ама... Да направихме му важен крик. Да, сега да дадем колкото се може повече газ. Да се опитаме да убием кивиерни. Така, сега, правим от техниката. Трябва да учим много бързо. Ма не, те смисъл всички на мене. Защо го правят?
Давай, приятел, давай. Той може да ги убие, ама... В смисъл, ще му е много трудно, защото сега ще става 3 на 2. 2 на 2. Ама те половината са с макс кръв. Приятел, внимавай, аз все едно единичката таби. Първо него убий, защото той е по-слабичък. Добре, и те го убиха. Това нашия човек му наби 202. Майко! Как ги разбива само? Как ги разбива? Как го разбива? Не пък си изчезна. Избяга. Дай, приятел, изби го. Изби му зъбите от устата. Но той се е скрил нас. Хайде, приятел, намери го този да го убие. Ето, на мен. Не, той човека каза негативно, в смисъл. Той се крие някъде и не се показва. Бате, остават още 4, 3, 2, 1 и... наравно. Току-що, приятели, от оня не успя да гръмне, но сега ще се постарая повече да ги избия. Така. Оп, чакайте, не. Да може да се апгрейднем. Иначе не става, още малко ми трябва, за да го вземем. Бе, приятели, тук почваме да бик. Оп, започнахме. Добре, този път ми излиза, че са по-голям левел от мене, само че са много, наистина много лесни. Сега представя си как го казвам да го. Чакаме сега една част.
Сега бързо трябва да учим тук, защото аз там мога да ги гърмя. И наистина много ми помагала, ако ги гърмя там. Почнаха да се бият вече. Всички сме 4-ти левел. Оп, така има. Така. Стой, 3 демидж, това е много добре. Какво прави фотката? Набихме му 103. Това е много добре. Но той сега се скри там. Той му набих. Трябва тук да убием един. Този оп. Я вижте тук какво има. Така, първи кил. Оп. Чакай. За малко го целим. Спускаме се в битката. Трябва да направим поне 4 кил. Не да ги избим. Още малко, защото ни трябва за апгрейдите на STVR. Така. И това беше, приятели, вече битката. Много. Един кил. И, приятели, надявам се да ви харесва клипът. Пак казвам, ако искате да ме подкрепите, може да се абонирате за този канал. И чао!